Искаш да спреш хазарта, но не можеш? Следвай тези 4 стъпки, които ми помогнаха да го спра завинаги. Стъпка 1. Спрях да отричам, че имам проблем и признах, че имам такъв. Много е трудно да преодолееш нещо, ако не вярваш, че то е проблем. Направи безмилостен самоанализ на ежедневието и настоящата си финансова ситуация и се запитай честно: имам ли хазартен проблем? Стъпка номер 2. Снабдих се с инструменти, които ми помогнаха да се справя. Свързах се с групите за взаимопомощ, след което потърсих професионална подкрепа от специалист, който е запознат с зависимостите. Това може да бъде ментор или терапевт. Стъпка номер 3. Изгорих всеки възможен мост към залагането. Изтрих всички приложения за залагане, блокирах се от всички сайтове за залози, премахнах всички външни тригери, които зависеха от мен. И стъпка номер 4. Запълних свободното си време, което се отвори след спирането на хазарта, с градивни дейности. Тренировки и спорт, практики за релаксация, социализиране с хора, които не играят хазарт. Не успееш ли да запълниш времето си с градивни дейности, винаги се връщаш към хазарта. Ако искаш да се научиш как да внедриш тези стъпки в живота си, свържи се с мен.